Идите, аз съм Вирект и днес цъкаме в GamerZone. Направихме си къща на 11 дни с наедо, но той отиде някъде. Така. Ето за сега една аероброка съм си направил и дали такива простоти, че трябва да остане до печен на вратичка. Тая врата мога и тук да си направя стаечка с каменната кирка, ще почупя малко. И тук да, и тук ще направя. Чест, стои тук. Не, също се и ти ще го направя. Така е. И тук ще почне се оголевява. Така. Също ще взема ракерката. Да става по-бързо. Така. Ми общо взето тук отдолу ще изправя каштурка. Малко ще го гледам. Правя това колкото да има една стаечка вратата, където да седи. И така, така, така. Да. Тук ще сложим един чест. Ето. Факшен си всъщност в момента играем. Под земята ни се намира къщата. Да не ограби някой случайен. Сървъра не е български. Всъщност това ера ще го изпека. Ай, нищо не мързима да го обработвам, а ще го обработвам. Пък и с такова дърво са ти по-бързо. Не казвам нищо, само казвам. Те. Всъщност и те. Това камък също осмето си. Вълна, всъщност картинка мога да си ще си направя. Някъде тук ще сложа да стилно. Те. Опа. Защото едва ли ще им стигнат пръчките и че ще направя още. Опа, защото винаги почвам да... Така. Светло сивата вълна, картинка. Останаха ни 4 пръчки. Тук ще я сломам. Лата. Това е всичко от мен заради лага на сервера. Довиден. Сериозно, ти ще го качиш?